How old are you? Yes. Какво yes? Питахте how old are you? No. How old are you? Мечо. Данкишон. Преминах ли? Последен въпрос. И то решаващ, Мечо. Коя империя е завзела българските земи? Ромската империя. Те голяма работа са били, с голяма инфраскулптура. Начело с оператор Асен Велики. Аз имам корени от него. Tato voi, come servitato calicchia? Сам дърбичи. Мемет, ти как си иначе?